Здравейте и честита нова година! Вие гледате Светът и ние, и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Брекзит вече не е нова дума или абстрактно бъдеще. Великобритания излезе от Европейския съюз и започва първата си седмица извън него. За предизвикателствата пред двете страни в развода ще говорим с Ивайло Калфин. Ще разберете и защо в някои страни смятат, че дистрибуцията на ваксини не е съвсем справедлива. Всичко това след малко. Започваме с другите водещи събития, събрани в 2 минути от Емилия Запартова. Британски съд отказа да екстрадира основателя на сайта WikiLeaks Джулиан Асанч по искане на Съединените щати. Основанията на съдията са опасения за живота и здравето на Асанч. Австралиецът страда от аутизъм, депресия и е склонен към самоубийство. 49-годишният Асанч е издирван за публикации на класифицирана информация през 2010 и 2011 година. Според Вашингтон това е нарушило закона и е заплашило живота на хора. Според Асанч процесът е политически мотивиран. Съединените щати имат 14 дни за обжалване на присъдата. Експлозия в полски супермаркет в нидерландския град Тилбург разруши зданието, а пожарът изпепели всичко. Има щети и по съседните сгради. Пострадали хора няма. Това е четвъртият подобен взрив в Нидерландия за един месец. Магазините принадлежат на едно и също семейство. Полицията разследва дали случаите са свързани. Предишните три бяха в градовете Бевервейк, Аусмеер и Хесвейк Динтер. Пожар, излязъл извън контрол, заплашва живота на хората и техните домове в района на австралийския град Пърт, на западния бряг на страната. 150 огнеборци се борят с бедствието. Жителите на предградия на Пърт са призовани към повишено внимание. Затворени са редица пътища. Причините за пожара са неизвестни. Започна втората ни година с коронавируса. Година, в която обаче човечеството се чувства по-въоръжено заради ваксините, които пътуват към страните от цял свят. В политическия спектър на Европа обаче се чуват гласове, че дистрибуцията не е безпроблемна. Лидерът на Германския християн-социалистически съюз каза, че Европейската комисия вероятно е планирала твърде бюрократично, твърде малко от правилните ваксини са поръчани и дебатите за цените продължават твърде дълго. Фания Ронова разказва подробности. Безпрецедентната масова кампания започна на 27 декември с агитации за ползата от ваксината срещу коронавируса, за да се ваксинират повече хора. Брюксел обяви, че одобреният препарат на Pfizer и BioNTech ще бъде разпределен пропорционално между 27-те страни и са осигурени достатъчно дози за цялото население на Евросъюза. Ваксинирането ще ни помогне да се върнем към нормалния живот. Когато бъдат ваксинирани достатъчно хора, ще започнем да пътуваме, да се виждаме с приятели и роднини и да празнуваме нормално. Оказа се, че има и други проблеми. След разнасянето на първите пратки от ваксината, в някои страни специалисти критикуваха бавния старт на кампанията поради логистични причини. Има проблем с доверието и със стратегията. Ние нямаме вакцинационна стратегия. Германците започнаха да подготвят масово вакциниране още в началото на ноември и виждаме резултата. В Германия обаче медии предупредиха, че отделените за страната количества са малко, за да се постигне на време нужното ниво на вакциниране. В интервю за авторитетното списание Шпигел, съоснователят на BioNTech Югюр Шахин посочва, че нейната ваксина е одобрена късно в Европа, а Европейската комисия е поръчала твърде малко количество от нея. Запазени са ваксини на други компании, чиято употреба още не е одобрена. BioNTech ще изгради нова производствена линия в Германия, но забавянето е факт. И Финландия е сред страните, разочаровани от бавния старт на вакцинирането. До сега са получени 50 000 дози при очаквани между 100 и 300 000. В Чехия тепърва започва регистриране на желаещи да се вакцинират, като приоритет имат възрастните и хора от рискови групи. От 1 февруари ще може да се регистрират всички граждани на страната. Системата ще оценява приоритета според здравословното състояние. Отвъд Ламанша в Великобритания вакцинирането започна още на 8 декември, а от днес се прилага и втора одобрена ваксина на компанията AstraZeneca. Ваксината е всичко за мен. Само с нея може да се върнем към нормалния живот. Премиерът Борис Джонсън се похвали, че вече 1 милион британци са получили първата доза. В същото време експерти критикуваха решението да се удължи 4-кратно срокът за повторно вакциниране, за да се обхванат повече хора. Недоразумение предизвика и неясна препоръка на здравните власти, от която излиза, че се допускат дози от различни ваксини.
На Стария континент се очаква в сряда Европейската агенция по лекарствата да одобри за употреба и ваксината на Модерна. Великобритания няма да бъде по-малко обединена и по-малко европейска. Това са думи на Борис Джонсон, казани обаче на 24 юни 2016 година, ден след като британците гласуваха за напускането на Европейския съюз. Вярва ли британският лидер в твърдението си и днес и какви са предизвикателствата от отделянето? Започваме разговор с бившия външен министър Ивайло Калфин. Здравейте, господин Калфин. Смятате ли, че тези думи, казани от британския премиер, са валидни 4 години по-късно? 4 години по-късно са валидни, но тепърва предстои новия етап. Да видим по какъв начин ще на практика ще се приложи Брекзит. Великобритания вече не е член на Европейския съюз и на един преходен период, в който се дава възможност и на търговията, и на икономическите отношения да се наместят към такива със страна между, с такива между Европейския съюз и страна извън Европейския съюз. Така че оттам нататък ще видим какви са последиците. Първото, което видяхме, е голяма част от европейските фондови пазари, в смисъл от европейските оператори на фондови пазари се преместиха обратно в Европейския съюз и напуснаха Лондон. Според вас, къде най-силно ще се усети липсата на Великобритания след раздялата? В политиката, в стопанския живот, в сигурността или пък някъде другаде? На много места ще се усети. То ние имаме един специфичен български поглед към участието до сегашното на Великобритания. То беше много добро за нас. Великобритания беше страна член на Европейския съюз, но извън еврозоната. Страна член, която настояваше за разширяването. Ние получихме огромна помощ от Великобритания тогава, когато България кандидатстваше за членство в Европейския съюз. Страна, която по отношение на сигурността в Европейския съюз при всички случаи имаше огромен принос. И в този смисъл България губи един много силен партньор в Европейския съюз по теми, които са свързани с именно позициите, примерно на страна член на съюза, но не в еврозоната. Ще има ли пречка пред тези отношения? Пред отношенията между Великобритания... Между България и Великобритания. Не вярвам да има пречка. По-скоро в тези области отношенията ще минават през Европейския съюз и през общите европейски решения. Така че ние губим един важен партньор в Европейския съюз. Но мисля, че Европейския съюз пък и за общото желание ще бъде да намери един нов външен партньор, след като Великобритания вече не е член. И действително отношенията да не минават през дълга криза. Всъщност от 31 декември Великобритания спря да следва европейските правила, които са за пътуване, търговия, имиграция и сигурността. Смятате ли, че има някъде скрит провал, който много скоро ще усетим? Много е вероятно, защото след 48 години членство в Европейския съюз, на практика целият икономически, политически и обществен живот до голяма степен е свързан с европейските правила. Знаем как до последния момент не беше ясно дали ще има споразумение. Не изключвам да се появят някакви нови области, които не са включени в споразумението. Има неща, които от сега можем да предвидим, че ще създадат проблеми. Примерно Великобритания отказа да участва в програмата Еразъм и студентите от други страни, включително от България, ще трябва да плащат много високи такси за обучение в Великобритания. Тя беше една така добра дестинация за висше образование. От друга страна, Великобритания реши да запази участието си в Хоризонт 2020 и още в научните програми на Европейския съюз, но там тя трябва да внася своя принос, за да може да участва в тези програми. Все още има много въпросителни колко ще внася, в кои програми ще участва, по какъв начин тя ще се възползва от резултатите и така нататък. Така че, ако влезем в подробности, толкова е голям спектър от отношения, че надали няма да излязат проблеми. На връх Коледа всъщност беше постигнато това безпрецедентно търговско споразумение. То гарантира търговия без мита и квоти за всички стоки, които спазват съответните правила за произход. Но да не забравяме, че всъщност Лондон, партньор в Европейския съюз, сега става конкурент. Става конкурент и ако говорим за търговия, едно от исканията на Великобритания беше да имат собствена икономическа политика. Включително по отношение на държавни помощи, включително по отношение на митническа политика.
В споразумението с Европейския съюз е записано, че при промяна от страна на Великобритания в тези отношения, примерно ако реши Великобритания да започне да дава държавна помощ, да подпомага някой сектор, то Европейския съюз ще предприеме съответните мерки от среща. Така че преди да мине време и да се види по какъв начин ще се развият търговските отношения, ми струва, че е доста рано, но там ще има при всички случаи сътресения. В днешния свят хората особено много се вълнуват от своето пътуване. Безспорно ще има различни правила при пътуването. Дори вече се съобщава за британци, пребиваващи в Испания и Германия, които не са допуснати да пътуват сега обратно до Великобритания. Холандската полиция пък е забранила на британци да влизат в страната, тъй като вече не са граждани на Европейския съюз, за които важи, че могат да пътуват не само когато има някакви много важни, изключителни пътувания. Така, какво ще се случва? Включително има и парадокси, като Гибралтар, примерно, който е под британски суверенитет, е на територията, която е на практика на Испания. И сега британци, които пътуват за Гибралтар, което е британска територия, трябва да минат през митническите процедури на испанските власти. Това е договорката между Великобритания и Испания, за да могат гражданите на Гибралтар пък спокойно да пътуват в рамките на Европейския съюз. Какво се договори Европейския съюз с Великобритания? Това е, че европейските граждани ще могат до 180 дни в годината, без виза да пребивават в Великобритания. Нямат право да работят. За да се работи, се иска специални разрешения, като за всяка една външна страна на Великобритания. Между другото, има 220 000 души българи, се появи статистика в края на миналата година, които са поискали да останат в Великобритания и да им бъдат дадени работни визи. Все още не е приключил този процес. Той също ще бъде доста бавен. Така че за туризъм, за търговия няма да има проблем в пътуванията, но за образование и за работа ще има значителни осложнения. Договорени бяха невидими граници между Ирландия и Северна Ирландия. За сметка на това нова регулирана граница между Северна Ирландия и Великобритания. Излиза, че ще бъдат проверявани британските стоки за това дали отговарят на европейските стандарти. Звучи парадоксално до някъде. Звучи парадоксално и това беше един от най-чувствителните проблеми, защото Северна Ирландия като част от Великобритания граничи, разбира се, с Република Ирландия. И налагането на мита между Република Ирландия и Северна Ирландия би предизвикало отново тези, които знаем, включително терористични действия, които имаше преди споразумението от добрия, така наречения Good Friday Agreement. Така че, за да не се наруши търговията свободната в рамките между Република Ирландия и Северна Ирландия, митническия контрол се изнася на британска територия между Северна Ирландия и останалата част от Великобритания. Това е доста странен процес. Тук не става въпрос къде ще бъдат митническите бюра, а става въпрос как ще се контролират ефективно вноса и износа на стоки. Там също се очаква да възникнат проблеми, но при всички случаи ще има, предполагам, така наливане на допълнителна вода в воденицата на тези, които биха искали Северна Ирландия да се отдели от Великобритания. Да, стои ли, това е следващият ми въпрос, стои ли отново на дневен ред въпроса за целостта на Великобритания? Знам, имаше референдум и в Шотландия. Борис Джонсън, цитиран пред Индепендент на 3 януари, казва недмосмислено, че Шотландия ще трябва да почака още 34 години преди следващ референдум за независимост. Това обаче не изключва настроения и разпадане по някакъв начин на интегритета на държавата? Има риск и то не е малък. Единият риск е свързан с това, което споменахме, в това, което се случва в Северна Ирландия. Другият е действително в Шотландия. Министър-председателя на Шотландия Никола Стърджън заяви, че тя въобще не приема този срок за 34 години и би искала много по-рано да се организира референдум. Даже беше казала, че на Европейския съюз трябва да очаква скорошно разширяване с Шотландия като независима държава. Така че при всички случаи предишния референдум, тези, които искаха независимо, загубиха със сравнително малко. Не предвидиме, ако се предизвика референдум в Шотландия, дали тя няма да се отдели от Обединеното кралство. Има един интересен въпрос около бъдещите отношения на Великобритания и Съединените щати, имайки предвид и смяната на американската администрация, която предстои.
Доналд Тръмп приветстваше Брексит, но не изглежда така новия американски президент, който ще стъпи в длъжност. Как очаквате да се развият тези трансатлантически отношения? Тук влизаме в сферата на вътрешната политика вече в Великобритания. Една от големите критики към Борис Джонсън е, че той заложи на Тръмп като така, неговия водещ партньор в Съединените щати. Не знам какво постигна с това нещо. Очевидно Тръмп, както и доста външни партньори на Европейския съюз, биха искали да си общуват с отделните страни, а не с целия Европейския съюз. Затова излизането на Великобритания в този смисъл за един човек, който очаква по-слаб партньор в лицето на Европейския съюз, е добра новина. Но следва нова администрация, която има много по-различно отношение към Европейския съюз или поне доста надежди, че трансатлантическите отношения се стоплят. И тук Борис Джонсън рискува да остане в изолация. Смисъл отношенията на Великобритания и Съединените щати да се развият много по-бавно, отколкото възстановяването на отношения трансатлантическите между Европейския съюз и Съединените щати. Спечели ли нещо Великобритания в крайна сметка? Аз мисля, че не. Великобритания беше член на Европейския съюз, който буквално казано правеше каквото си иска в Европейския съюз. Нямаше договор, в който Великобритания да нямаше опцията да направи това, което иска и да не спазва договора. Сега ще трябва да бъде извън общността, но това е резултата от гласа на народа, от референдума. Ще следим тези процеси. Благодаря ви. Благодаря. И поглед към Съединените щати, където беше разпространен аудиозапис, в който президентът Доналд Тръмп притиска щатския секретар на Джорджия с искане да му осигури близо 12 000 гласа и да преизчисли резултата от вота за държавен глава. Повече за този скандал от Мартин Гицов. На записа, разпространен от Вашингтон Пост, Доналд Тръмп настоява, че е спечелил изборите в Джорджия и се позовава на слухове, че има унищожени бюлетини, а машините за гласуване в един конкретен окръг са били изнесени. Адвокатът на събеседника му отрича подобен сценарий. Следва заплаха на държавния глава към щатския секретар брат Рафенс Пъргър с правни последици. You know what they did and you're not reporting it. That's a criminal offense. And you know, you can't let that happen. That's a big risk. To you and to Ryan, your lawyer. Впоследствие Доналд Тръмп настоява щатският секретар да му намери още 11 780 гласа, за да има един повече, отколкото е получил Джо Байден. You can re-examine it, but re-examine it with people that want to find answers, not people that don't want to find answers. Избраната за вице-президент Камала Харис обвини държавния глава в злоупотреба с власт. Чухте ли за този разговор? Това със сигурност беше гласът на отчаянието. И това беше безсрамна и безочлива злоупотреба с власт от страна на американския президент. Всички 10 живи бивши министри на отбраната призоваха Доналд Тръмп да не оспорва изборните резултати. Чрез Вашингтон Пост те се обявиха срещу замесването на военните в изборни спорове. Всички 50 щати завариха изборната победа на Байден. Американските съдилища отхвърлиха 60 оспорвания на резултата. Междувременно на първото заседание на новоизлъчения 117-ти американски конгрес, 80-годишната демократка Нанси Пелоси беше преизбрана за председателка на Камарата на представителите. Новият конгрес е събран на фона на заплахи на сенатори републикан на 6 януари да не потвърдят победата на Байден. Нанси Пелоси ще ръководи най-крехкото мнозинство от 20 години. Кой ще контролира Сената, ще стане ясно след два балотажа в Джорджия във вторник. Възможно ли е Доналд Тръмп да бойкотира встъпването в длъжност на Джо Байден в последния момент? За това ще говорим утре, сега към нещо друго. Нека отворим сърцата си отново. Това е мотото на международния песенен конкурс на Евровизия тази година. Българският участник в него, знаете, ще е младата певица Виктория. Конкурсът ще се проведе независимо от пандемията и домакините от холандската телевизия вече го промотират с видеото, което виждате в момента. Посланието на Евровизия е да бъдем заедно, независимо от трудностите. Ние е много повече от нас, казва холандският изпълнител Дънкан Лоренс в видеото. Заедно превръщаме една усмивка в смях и една малка крачка в поход. Заедно превръщаме музиката в магия. Докато сме свързани с музиката, за нас няма ограничения. Евровизия 2021 ще се проведе в Ротърдам. На големия финал е на 22 май. БНТ ще излъчи конкурса на живо, както винаги. No matter where we may be, because as long as we are connected by music, there are no boundaries. Let's open up. Остана да ви пожелая много хубава вечер. Останете с България в 60 минути. Довиждане.